Здравейте. Вики. Здравейте, аз съм оператор Виктор. Ние сега правиме сладкиш, направен от тази плодова кожа и сме нарязали тук киви, ягоди и сини булавинки и ще направим една топка и ще го сложим в камерата и ще направим една плодова топка и ще бъде супер вкусно. Да. Нали, тате? Аз също мисля така. Ние трите хора работиме по това и рецептата е да купите Fruit Roll-Ups от eBay за 12 лева, значи да знаете, че това е скъпо, не е ефтино. Да се купите 4 до 5 ягоди, да купите едно киви и да вземете сини булавинки, ама ще ви бъдат нужни по избор. Също ще ви трябват само 2 плодови кожи. Такива. Внимавай, че ще залепват. Да, но внимавайте как ги отваряте, защото те са супер лепкави и... О, не! Ой! Нищо опарико. И трябва да сте бързи, защото се топят. Моя, операцията ще загуби! Те се залепват върху паницата. Имаме бърза работа да правим! Да. Сърмей, това съм аз. Моя, лежи кивито! Да. Лежи го! Ай, сега ще ги Бързаме трябва да сте супер сериозни хора, за да го успеете това да го направите. Сега започвам да режа кивито. И трябва да имате много хубава хигиена. Мария, нашата ръзачка, реже кивито. Аз съм плодово момиче, Да, плодовото момиче. който обича да яде плодове и мисли винаги за плодове. И реже плодове супер хубаво. Да. Мария, о не, почва да стопи. Чакай, оправи се. Внимавай, да не се топи. Мария, бързо, нямаме всичкото време в света. Бързо. Не мога толкова бързо. Вземи по-остър нож. Да, но не искам. Бързо, Мария, почва да се топи. Ето ти плодове, да виж ли? Окей, това е всичко. Добре, Вики, още... Не, Мария, това няма да има място. Окей, Мария. Мария, идвай да помагаш, върти ги и така ъглите, върти ги. И също тук сгъвай. Не помагай, Мария. Има оператор Виктор, аз правя най-страшните операции, за да направим този сладкиш. Искаш ли да ти помогна? Не! Мария, ти зачкото момиче не трябва да помага, защото аз съм достатъчно мъдър да мога сам да го направя. Ето ние какво сега правим. О май гаш! О, успяхме! Виж, хич не изглежда красиво, ама вкусът ще бъде най-важно. Да. Най-важното е вкуса. Сега ние го слагаме в камерата. Ние слагаме и така подложка отдолу, защото може да се залепи на купата. Сега го слагаме... Много бързо слагайте. Сега го слагаме в камерата да се замръзи. После трябва много хигиенно да се измиете с сапун за 25 минути. Да, ясно. После ще трябва да вземете чаршаф и супер хубаво да се изчистите и да изчистите бюрото за работа. Трябва да крием от полицията. И ако имате останали плодове, преберете в камерата за още един сладкиш да направите. До близки срещи! Чао! Чао всички!